са споделяли, че са българи, че се чувстват така, но те не желаят публично да обявят това, точно поради този страх. Да не бъдат уволнени от работа. Казват, окей, аз ще призная, обаче какво следва след това? Аз имам семейство, имам деца. Извинявайте, че ви прекъсвам. Имаме телефонна линия с господин Каров. Добър ден, господин Каров. Добър ден. Преди всичко, как сте? Ами добре, вкъщи съм си новелец, гледам вашето предаване, много се радвам, че има такива хубави предавания в България. Това. Благодаря ви. Господин Каров, както и самия казахте, гледате от началото на предаването и знаете за какво си говориме в момента. Първото, което искам да ви попитам, вече е факт взетото решение на Европейската комисия за отпадането на визите по отношение на Македония. Какво мислите по този въпрос? Това положително решение ли е за Македония или може да доведе до някакви негативни последствия? Ами видим, това е много хубаво да хората в Македония да са свободни, за да могат да излизат навън, когато искат и да видят как се, например, как се движат, каква е политиката в Европа. До сега казвате Македония, една част от Македония, моментално се казва Бъерама. Така да, моментално до сега в Бъерама бяха хората затворени, изолирани от целият останат свет. Правителството в Македония, начало с Никола Груевски, относно Груевич, направи един сърбо-комунистически концентрационен логор. Така да, за какво го направи? Направи го, за да може по-хубаво да ги манипулира хората. В Македония има една част албанци, сърби, останалата част от 1,2 хора, тия са българи. Нашите деди беха българи и ние сме си българи. Ама медиумите, които са медиумите, тия, например, за СИТА, за АЕВМ, тия са сръбски медиуми, дори и македонската телевизия. Тия се управляват от сърби и сърбомани. На СИТА телевизията много хубаво знаете, че е тая на Дзинго. Главен и отговорен уредник е Драган Павлович Латъв, сръбски националист, който работи за Югославенската разузнавачка служба. АЕРН. Знаете, че той Торбеш, който дедо му се за времето за турско сима, продадено за една рака урна. Тия се всички сърбо-комунистически механизми са начало на владата на Груевски. Какво? Извинявайте, че ви прекъсвам. Каква трябва да бъде позицията на България, когато нещата в Македония стоят по този начин? Каква трябва да бъде позицията на България за евроразвитието на Македония? Ами, видим, каква трябва да бъде? Трябва, например, България трябва, они казват тук в Македония, че не са българи, а я крадат българската история. България трябва само да търси от правителството, сърбоманското правителство на Груевич, ако не искат да открито да признават, че са българи, да не ни я крадат българската история. Тоест едно от изискванията да бъде да не крадат повече българската история. Да не я крадат. От това не беха славяни, сега са антички македонци. Они имат самите със себе проблем. Они самите не знаят какви са или се правят, че не знаят какви са. Аз мислям повече работят за сръбските интереси. Също, примерът Никола Груевич, много хубаво знаем, 3 години е на власт, само един път дойде в България, кога му трябваше подкъпан от Бойко Борисов, кога търсеше подкъпан за правенето на... Джорджи Иванов, президентът на България, само
ще доби да биде президент, набираме веднага сутринта за мина за Белград, да получим как Инструкции. Да му кажат какво всъщност трябва да прави. Господин Каров, вие поставихте паметник на Тодор Александров в собствения си двор. Какво се случи с него? Ами какво се случи? Паметник си стоя, там дето искам в двора да го сложим, не ми разрешиха сърбо-комунистическите бандити, тия, които са на власт. Отивим. Не само властта, изкуството е също техно. Медийните, всичко се държа под властта на Груевич. Осъдиха ли ви вас? Осъдиха ли ви вас за това, че сложихте паметник на Тодор Александров? Да, осъдиха ме и за време осъдиха, ама аз пак си го сложих на талатата, си го сложих и много по-хубаво нещо. Да се вижда от по-хубаво, от по-далече да се вижда. По-далече и по-хубаво, сърбо-комунистическите бандити, от по-далече може да го видят. Добре. Благодаря ви, господин Каров, за включването. Аз ще се опитам, уважаеми зрители, да обобща това, което каза господин Каров. Положително е падането на визите. По този начин хората, които живеят в Македония, ще могат да погледнат наоколо, ще могат да дойдат даже и тук в България, без да е нужно да изкарват визи и да видят истината отблизо. Второто, което каза той, е българското правителство трябва да застане твърдо по отношение на това за Македония да стане част от Европейския съюз, да спре да краде българската история. И третото, което е и може би много важно за мен, чухте и самите, че на господин Каров му е наложена глоба от 1000 евро, защото е поставил паметник на Тодор Александров. Колеги, моля пуснете снимките, които съм подготвил. В Скопие, уважаеми зрители, има паметник на Скендербек. Няма нужда да ви обяснявам кой е той. Пуснете следващите снимки, колеги. Това е албанското знаме, което се вее в Скопие на различни митинги в центъра на Скопие. Благодаря ви, колеги. За огромно мое съжаление за тези хора, които сложиха този паметник, за този човек, който се качва по стълбичката и слага албанското знаме, няма глоби, няма наказания. Но за господин Каров, който в собствения си двор сложи паметник на Тодор Александров, има глоба от 1000 евро. Такава държава, според мен, няма място в Европейския съюз. Колеги, каква трябва да е позицията? Освен за паметника, глобата му беше наложена и за развяване на българския флаг. За развяване на българския флаг? Да. А това, че се вее албанския, няма никакъв проблем. Няма проблем. Явно така се получава, че за албански флаг. Още повече, онази вечер гледах късните новини на ТВ Сител. Представителите на албанските партии най-редовно си провеждат пресконференциите на фона на албанското знаме, отделно американското, британското. За тях няма никакви проблеми. Всички знамена, само да не е българското. Само да не е българското. За което Драги Каров си получи наказание парична глоба в размер на 1000 евро. Което за Македония са доста пари. Там средната заплата е 100 евро. Така че това са доста пари. Ако така продължат нещата, за съжаление, в Република Македония, отива се към вътрешна федерация или конфедерация. Тоест нещата лека по лека. Парцелиране, да. Парцелиране. До етническо парцелиране. Плюс ли е или минус за вас падането на визите за Македония? Естествено, че е плюс. Защо? Падането на визите, бих казал, ще възстанови връзките между България и Македония. Вие, както знаете, в Македония почти няма семейство, което да няма роднини, приятели в България, който преди да се въведе визовия режим 1997 година с влизането на България в Европейския съюз, хората много често се посещаваха. Българското Черноморие, знаете, македонските